Ești bisonă. Ești domnul carte Нетеля вече не. Сега не. Лове, лове. Има и вътре пазар, има носор. Я кажи къв на баща си послуша така. Юмна като баща си. Браво. Наумна като баща си. Ай, брат, не, я дай чанта. Я. Маги, Дедо, не сбегай, дедо. Не побегнеш, а бе, не така бирата ста.